Доскоро беше зелена, сега ми горе изсъхна. Дали те пожар пожарил, или те смола сладила. Овчар, млади овчар, нито ме пожар пожарил, нито ме слона слонила. С нощи овчар помина, три синджива с рога. Пътният синджив овчар, все тези млади девойки. Вашата верица поганска! Яур! Вставай! Вставай горе! Вставай! Връщай се при другите. Моят народ няма да се остави пред меча на варварите. Той ще се бори с този поробител, който и да е той, докато не го победи. Аз познавам бойните си. Те носят българска кръв. Ние българите не сме създадени да бъдем роби. Създадени сме да препускаме с вятъра, свободни. Българинът може да бъде или свободен, или мъртъв. О, неразумни юроде, поради що се срамиш да се наречеш българин и не четеш и не говориш на своя език? Или българите не са имали царство и господарство? Толкова години са царували и са били славни и прочути по цялата земя. И много пъти са взели данък от силни римляни и от мъдри гърци. И царе, и крале давали своите царски дъщери за съпруги, за да има мир и любов с българските грижи. От целия славянски род най-славни били българите. Те първо се нарекли царе, те първо са имали патриарх, първо те са се кръстили, най-много земя те са взели, така от целия славянски род били най-славни и най-почитани. Чудя се аз как през толкова векове не се намери ни един да познае това окаяно състояние и да покаже един прав път към учението. Надеех се барем сега да се покаже някой, но отколкото познах, че трудят да се народни ползи, ни един не се намира да смисли нещастните деца и да съчини за тях някаква книжка. Това дело възприех аз. Всякой, който види на тази книжка, надея се да се зарадва, а най-много учителите, защото тия, струва ми се, от кола щяха да доставят писателите и чувствовите, от които децата не разбират нищо, ако имаха някаква книга на нашия език, напечатана на тях. Защото струваш, струва го добре и мисли за светлината. Младост и сила мъжка. На една страна захвърля пушка, на друга сабля, на две свещени, очи, търпение, глава слънчка, уста, клина, цяла вселена. Лежи юнакът, а на небето слънцето спрямо сърдито пече, шетвака пее леви в полето и кръвта още по-силно тече. Жътвай сега, пейте рубините с тъжни песни, грей ти слънце в тази робска земя. Ще да загине и той е юнак, но мъкни сърце. Този, който падна в бой за свобода, той не умира. Ето жаля. Земя и небе, звяри природа и певци песни за него пеят. Те не носят
Кажи ми, сестро, де е Караджата? Де е моята вярна дружина? Кажи ми, пък ми вземи душата. Аз искам, сестро, тук да загина. И плесна с ръце, да се прегърна. Изплесни кръв на теб на децата. Дечета пеят родел съмна и търсят духът на Караджата. Но съмна вече и на Балкана, юнакът лежи, там тече, вълкът му ближи лютата рана, а слънцето пак печели, пече. Vacío se estorió, muaquio me urgía. Vacío se estorió, muaquio me urgía. Que o meu prodava prede Sofia. Que o meu prodava prede Sofia. Na păchi sretio turski nizamin, na păchi sretio turski nizamin, i go prašuva Vasila Levski, i go prašuva Vasila Levski. Три гроша ми дай и ще ти дам това парче от бесилото против уроки. Не вярвам на тези неща, даче. Хайде, дебате, дай ми 3 парички и ще ти дам това парче от бесилото, а като обеса то ня главния джинги ми. Тако с парче ще ти дам от неговото бесило за без пари. Какво каза? Повтори какво казвам, че и къде чу това за другото бесе? Ама си на материте не съм ти направа. Откъде чу това, което ми каза за джинги ви? Един от турците бате, той така вика и него ще го бесим тука. Магай се от тука. Ти ми беше оттеглито тук, момче. Благодаря ти за грижите и сполаите. Да пратиш хабер и на доктор и на баща си. С Богом, синко. И успомено и добро. Ама не така, бай Василе. Доскоро да си кажа. Нали така? Доскоро, бай Василе. Добре си грижиш за него, момче. Казвам се Вискар Паша и аз ще ръководя беседата утре. Знам, че не са познани разговори, но все пак са хора. Може да сбогуваш с него. Плачат само иските мъже, Георги. А ти вече си точно такъв. Да виж какъв юнак си станал сам. Баща ти ще се гордее с теб. Няма да те забравя, бай Василе. Сполайте, Георги, и продължете делото. Да запалиш вестичка по Дирки Балтами и не споменухме ти си като дякон Игнати. С Богом, бай Василе. Аз, Вискар Паша, ще ръководя в рамките на един месец втора екзекуция. И като си спомням за първата направа ми прималя. Сега стоя пред клията на башковите на гривите и го гледам. Изучавам го с поглед. При него е докторчето. Позволих и ме сбогуват. Това момче се грижил за него цял месец. Сполайте за добрината, ага. Джинги ви, гледам те и си мисля, и ти ли ще ми правиш преди като твой приятел Димитър Общия? Васил ме зова тъга. Така като ме гледаш, какви проблеми мога да ти създам. Аз на краката си не мога да стоя. Тая моята свърши вечеря. Гледам те, Василе, не ми изгледаш на лош човек. Защо ти трябва да тръгваш да диваш уреди срещу такива като мен? Гледам те и аз, Мехмед.
И ти го казвам направо. Оръжие не съм имал срещу тебе и турците. Оръжие дигнах срещу султани по хварното му управление. Едничка свобода, нам ни е нужда да се почувстваме и ние като хора. А с мен или без мен, ние ще си я вземем. Това да знаеш. Искаш ли да ядеш? Не, само малко водица. Да вика и доктора, Василев. Доктора, че той да му прави, а ти утре да ме бесиш. Василе вика, Цветяко е судил. Така ли? Така е, Мехмед. Дякон Игнати. Не е редно да ти кажа нещо. По наши закони, дори престъпник да си, ако се смъртта ти и тялото ти бъде поискано хора от твоята вяра, им го даваме. Това са направили твоите хора и със смъртта ти да знаеш, ще бъдеш погребан по вашето обичай. Здрав да си, Мехмед. Благодаря за думите. Другото е заедно, Васил. И предложението за помощта още въжи. Я Рахман, Я Рахим, Ай Рахам. Салам алейкум. Сполай тяга. Дай ми сили, Господи, да извървя последния си път достойно. О, майко мила, родино мила, защо тъй жално, тъмилно плачеш? Карване, и ти, птицо проклета, защо тъй гадно грачиш? Ох, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоя свещен глас, майко, е глас без помощ, глас без надежда. Плачи, там близо край град София, виси, аз видях черно бесило. И твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гара над грачи грозно зловещо, псета и вълци вия с полето, старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее със своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ, и мраз, и плач без надежда навяват за теб скръб на сърцето. Братя, Турция вече е слаба. Нейните солдати ходят боси и голи. Бият ги в Херцеговина, бият ги навред. Днес тук взимаме решение за въстание. Да живее! Да изпухне на 1 май, летото 1876. Да живее! Вървете, да мрем, ставайте робове, аз не ще ярем. Не ще ме ни богатство, не ще ме ни пари. Не ще ме ни богатство, не ще ме ни пари, а искаме свобода, човешки правдини. Не ще ме ни богатство, не ще ме ни пари, а искаме свобода, човешки правдини. Напред, напред, напред да вървим, България от робство да освободим. Напред, напред, напред да вървим, България от робство да освободим. От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Е, там, зад горите. Много е далече. Нямам татко. Майка.
как не си чул. Аз съм оттам. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те съземе. Като ги изковаха Чичо, аз видях, стопорки се чаха и тъй на тръвника. Аз и плачех. Па ме беше страх. Само Бачо Пеня с голям глас извика и издъхна Бачо. Един хайдук, баба ми заклая под овесата, стряха и кръвта потече из нашия капчук. Аз и бях малък. И мен не заклаха. Татко ми излезе из къщи тогава с братвата в ръцете и нещо продума. Но те бяха много. Пушнаха за час. И той падна въздух. Уби го пушил. А мама изскочи откъде не знам и на татка вана да вика, да плаче. Но нея скърцаха с един нож голям. Затова съм Чичо. Аз сега си рача. Бе много страшно там да бъдеш ти. Не знам, що не щяха и мен да заколат. Но плевнята пламна и взе да пръщи. И страшно мъчеха кравата и волът. Тогава побягнах. По-чешком, навън. Но после, когато страшното замина, казаха, че в ония големи огън изгорял и Вуйчо, и дядо, и Стрина. И черквата наша Чичо изгоря. И школото пламна, и девойки 200 станаха на въглен. Някой ги запря. Тъй много още деца и невести. А Кака и Леля мъчиха ги 2 дни, да пък ги затриха. Още слушам, Чичо, как пискато ни. И детенца много на мъждрак набиха. Всички свят затриха. Как не бе ги грях? Само дядо Ангел оцеля. Сюрмар. Той пари с котела сбираше за тях. Но поп Трандафила с гвозда и ковах. И уж беше страшно. Пък не бе ме страх. Аз треперех само. Но не плача. Веки. Мен и други дядца отведоха с тях. И гъжви са драги биха на всеки. В помашко село, не знам кое бе, мене ме запряха, нейде, под земята. Аз из дупка гледах синьото небе и всеки ден плачех за мама, за тата. По-добре умирах, но не става тук. Като ни пуснаха, пак ватак живях. Подир 2 години посрещнахме Гурка. Тогава в лошо време и за тях наста. Клахме ги и ние, както те ни клаха, но нашето село Чичо запустя. И татко, и мама веки не станаха.
1876 година. Аз изпратих своите репортажи, писма от Ада. Аз, Джаниуари Смагахан, американецът, бях потресен от всичко това, което видях. Падналите на свободата на всички българи, всички вие им държите вашата благодарност. Свободата, битките, които са водили за свободата, която имате днес. Никога не го забравяйте. Нещинари танцуват, двама веколна, ръце на болка, стискат икона. Нещинари танцуват, гореща жара, върховник препуска, опашка развява. Нещинари танцуват, тангра напува, хан край Дунав държава създава. Нещинари танцуват, тъпа напие, ханът по череп, виното пие. Нещинари танцуват, чаравата пари, братя славяни, букви създават. Нещинари танцуват, свистията гага, народът рази, Бога слави. Нещинари танцуват, свеща догаря, монахът пише история стара. Нещинари танцуват, тиранът иска, братят не дават, сестрица Яна. Нещинари танцуват, безвирна стиша, момък е драна и много се влича. Нещинари танцуват, моми се сплитат, вено с калиакра, море политат. Нещинари танцуват, майрак се бе, момциха и дотуват, Балканът бе. Нещинари танцуват, ризи пелерат, майките плачат, учим се. Нещинари танцуват, слънце препича, както и нашата бабна изтича. Нещинари танцуват, дяконът Левски, апостол става, комитети създава. Нещинари танцуват, крайът подига, сън не заспива в моя души. Нещинари танцуват, тирана бесува, почна с ножа си на свободи. Нещинари танцуват, поет войвода, чека победа, бой за свобода. Нещинари танцуват, брат за народа, братушки идат, брат. Нещинари танцуват, шарава касне, в новото време, като си пасне. Нещинари танцуват, пепел си вее, галите плачат, народ не вее. Дъбеле Йово, зелени песен. Дъбеле Йово, Яни тъп. Кажеш България, чуеш песен. Тръгнеш след песен, намериш скръп. Яна Ръвче, рожен в бяло, Арда, добряк в кръв. Жълът се рони и оскъпяло, гледа Балканът към рожен връх. Хубава Яна, жълата днес, хвърлен в огън, заровен в мраз. Рожен запее нейната песен, Балканът отпее с огън глас. Пита разпитва къде е Яна. Яна си има 9 души. 8 хариса за ятагана, а в 9-та жълът души. Скришно и тайно 500 зими порасна жълата в тъп. Корени пусна Йовово име, листи разлисти Янина скръп. С 9 души е зелен и вечен. Жълъдът, който кълни в нас. Щом рожен пее Янина песен,